Още по време на проектирането на дома ни знаех, че нашата веранда ще е добре да бъде покрита по някакъв начин и защитена, в зависимост от времето да бъде използвано това пространство. Без пергола това пространство би било много недовършено и голо, просто едни плочки, нищо повече от това. Перголата завърши визията, цялостната визия на нашия дом. Още в началото, докато къщата беше в строеж, със съпруга ми направихме проучване в интернет, естествено, където гледахме видеа, снимки на различни перголи, изработени от различни фирми. Определено от проучването най-много ни допадна работата на Пергомода и техните продукти. Със съпруга ми се свързахме с офиса с един имейл, като първоначално изработихме сами един чертеж, изпратихме го, получихме почти веднага отговор с една приблизителна оферта за цена и възможности какво може да бъде направено. След като получихме офертата от Пергомода, отидахме до офиса им, където в шоурума ни бяха демонстрирани възможностите на перголите. Силно впечатление ми направи индивидуалния подход, който имат към клиентите си и изключително професионалните препоръки. На първо място се поставя това клиента да бъде доволен. Поставяйки перголата, ние започнахме да използваме нашата веранда почти постоянно. Дори в лошо време и пред дъжд, когато искаме, ние излизаме навън, на въздух. Благодарение на хубавото осветление, което има вградено в перголата, топлите летни вечери ние със семейството ми ги прекарваме навън. Със съпруга ми сме изключително доволни от това, че поставихме пергола и избрахме Пергомода. Наистина това не е платен клип. Правим го, защото сме много доволни от професионалното им отношение и от работата им. Даже обмисляме да поставим подобна пергола и на апартамент. Така че препоръчваме Пергомода и техните продукти.